EasyBook е тук. Водещата платформа в областта на услугите, на която се доверяват на 20 000 потребители месечно и стотици бизнеси в България. Независимо дали сте салон за красота, медицински център, спортна зала, ветеринарна клиника или почистваща фирма, с EasyBook BG получавате достъп до повече клиенти и повече продажби, и то изцяло онлайн. С над 500 партньори от 16 различни категории, повече от 20 градове, EasyBook е улеснила запазването на хиляди резервации. Всичко, от което имате нужда, за да развиете бизнеса си на едно място. EasyBook е вашия дигитален партньор в управлението и развитието на всеки бизнес. Системата ви позволява да контролирате обекта си изцяло дистанционно, бързо, удобно и мобилно. Така може да се фокусирате върху най-важното – грижата ви за клиента. С EasyBook достигате до повече хора и развивате присъствието си онлайн. Платформата ви дава възможност да предлагате както услуги, така и продукти директно на крайните клиенти. Какво получавате? EasyBook ви дава възможност да управлявате бизнесите си и да продавате услугите си онлайн, без да се налага да разработвате собствена система за резервации и плащане. Край на телефонните обаждания. Клиентите ви ще могат да запазват онлайн по всяко време на деня. Графика ви е отворен 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Получавате авансово плащане на услуги и продукти. Край на нелоялните клиенти, които запълват графика ви и не се появяват. Удобство за клиентите ви. Те резервират и плащат онлайн от всяка точка и по всяко време чрез мобилното ни приложение. Вие управлявате. Вие избирате. EasyBook BG. Вашия бизнес е навсякъде с вас. Включете бизнеса си сега и се свържете с нас.